Здравейте, вие гледате Music Space TV. Аз съм Деница Стефанова, до мен е Lily of the West на българска земя. Здрасти, благодаря за поканата. Много се радвам, че те виждам и наистина хубаво се отбележи, че си на българска земя в момента, защото разбрахме, че чрез тебе българското кънтри ще обиколи доста държави скоро време. Да, то вече обиколило. Били сме почти във всички европейски държави, няколко пъти в Америка. И голямата ми мечта е да свирим някой ден в Австралия. В момента работя за австралийско турне, търся фестивали. Също така Канада е много силна държава за кънтри музиката. Оказва се, че и Русия. Знаеш, че руският пазар е нещо огромно. Там шоу-бизнесът е почти американски. И има и кънтри. Направих контакт с две кънтри групи в Москва. И се очертава края на юни да бъдем на турне в Москва, Дубна, Нижний Новгород и Иваново, едно предградие на Москва. Освен Русия, кои други държави ще обиколиш това лято? Литва, Франция и след това през септември ще имаме концерт за Словашкото посолство със специален гост от Словакия, който между другото свири в албума ни. Ето, имам и албум за вас. Така изглежда. Много новини покрай вас имам. Деветия албум на Lily of the West – Swings and Heartaches – Свингове и болки на сърцето. Идеята да се казва така дойде от това, че първите 6 песни са бързи, динамични в стил свинг, рок-н-рол, блуз, а пък останалите 5 са балади – болки на сърцето. И сред баладите има два дуета с Мишо Шишков, ето единия партньор, който пее с мен, Ясен Василев, нашия китарист. Два дуета с двете момчета, това е Боди Поздоганова, нашата басистка, това съм аз с ретро прическа. И две български народни песни, които ние изпълняваме, разбира се, с наш аранжимент, през наш поглед. За първи път сме записали българско фолклорно парче с добро китара, с лайт китара, хавайска китара. Звучи много интересно. Така че две родопски балади, два дуета, една песен с пиано от репертуара на Джулс Холанд, който е известен британски пианист, също така възродител на свинга. А първите 6 песни са свингове от 30-те и 40-те години. Много стари. Панелиз, не вяра малко на стила. Ами, кънтрито и свинга вървят заедно. Дори има един такъв стил, който се създава през 30-те години, наречен Western Swing. Смесица от кънтри и свинг. За негов основател се счита Боб Уилс. Той е бил цигуар и бендлидър на Биг Бенд. Така че кънтрито и свинга са свързани и изобщо през 30-те, 40-те години се създават много стилове. Кънтри, свинг, блуз, рок-н-рол идва през 50-те години. И общо взето тези стилове са основата на музиката. А българските песни, които правите, на кои си спряхте точно? Малка мома си се Богу моли и брала мома ружа цвете. Пълни сме с новини. Соловата кариера определено е нещо, което ще очакваме много с нетърпение. Радвам се много с тази среща. Благодаря ти. И аз благодаря и пожелавам всичко най-хубаво на зрителите на Music Space TV.